BULTEH-2000 ООД, Стара Загора, е производствена фирма, чиято дейност е насочена в областта на електрониката, проектиране, разработка, внедряване, търговия и сервис на средства за контрол и автоматизация в сферата на млекопроизводството и хранително-вкусовата промишленост. През 1996 година началото слага инженер Младен Стоянов. Преди да се захване с частен бизнес, бъдещия предприемач работи като електронен инженер в ДЗО Стара Загора. Днес, след 20 години, може би няма мандра в България, която да не разполага с ултразвуков млекоанализатор, произведен от старозагорската фирма BULTEH-2000. Днес, когато спокойно можем да кажем, че BULTEH-2000 е най-утвърдения производител в света. 1 литър мляко може да се различава много от друг литър мляко, защото съдържанието е различно. Всичко е бяло, но в края на краищата вътре може да има вода или други субстанции, които дори са, биха могли да бъдат вредни. Западните анализатори започваха от цена като 50-60 хиляди долара. Разсъждавайки, реших, че ако се опитам с моите колеги, тогава инженери още в ДЗУ, да разработим български анализатор и да се опитаме да свалим неговата стойност 10 пъти. Тоест, първите анализатори, които ние продадохме, бяха на около 150 долара. Отначало почнахме да продаваме по 2-3 анализатора на месец. Колелото постепенно се завъртя и ние в момента успяхме да покрием сегмент от пазара, който е много пъти по-голям от сегмента, който покриват западните фирми с инфрачервена спектроскопия, защото може да направите сравнение, да кажем, ако анализатора на западна фирма е около 50 000 евро, нашия, ако е около 1000 евро, може да се направи елементарна сметка колко повече продаваме. Днес BULTEH-2000 продава в над 65 държави по света. Сред тях са страните от Балканите, Централна Европа, Близкия и Далечния изток, Африка, Америка и Австралия. Допреди година-две най-голям пазар за продуктите на BULTEH-2000 е бил Китай. Сега е Индия, тъй като там се произвежда 1/3 от млякото в света. With the close cooperation with BULTEH-2000, we have big plans for the future also. We are planning to introduce new analyzers which will detect somatic cells. В своето сътрудничество с BULTEH-2000 ние предвиждаме големи планове за бъдеще. Планираме да въведем нови анализатори, които да разпознават промените в млякото, така че индийските деца да получават чисто неподправено мляко. Планираме да въведем машини за малки мини мандри. Считам, че BULTEH-2000 е един от най-добрите ни партньори в света. Имаме и други няколко партньори, но в разбирателството между BULTEH и нашата фирма се създава усещането, че в България и Индия сякаш работи една компания. През последните 10 години нашето партньорство се развива и положително помага на индийските фермери. Мы представители компании BULTEH на Украине, Белоруссии и России. Рынок Украины очень велик. Ние сме представители на IKF Service Plus за Украина, Беларус и Русия. Пазарът на млекопроизводство в Украина е много голям, тъй като Украина е аграрна страна. Всеки производител трябва да проверява качеството на млякото. Анализаторите Ekomilk са повече от 20 години на пазара в Украина. 89% от анализаторите за мляко в Украина са Ekomilk. Приборите са качествени и нашите млекопроизводители са много доволни. Фирма BULTEH-2000 отговаря на нашите желания да прави нови и нови прибори и да ги усъвършенства. Ние сме доволни и нашите млекопроизводители са доволни.
В момента имаме вече създадени, разработени, наложени в производство множество продукти. Основният от които е от серията Ekomilk. Това е една серия от анализатори на мляко, които измерват множество параметри на млякото. И в зависимост от изискванията на клиента имаме може би повече от 300 различни модификации на този продукт, които се продават по целия свят. Като основни групи продукти бих могъл да ги разделя на продукти за млечната промишленост и имаме няколко продукта, които са за винарската промишленост. А също така може да ги разделим като измервателни продукти, т.е. продукти, които служат за измерване на параметрите на веществата и продукти, които служат за производствени нужди или за обработка на данни. Имаме електронен небулиометър. Един по-нов продукт е машина за производство на сирене, която е особеното при нея е, че тя е малка, предназначена е за малките стопанства, с капацитет 120 литра, на която предстои да правим нови модификации. В развойния отдел на BULTEH-2000 работят над 15 високо квалифицирани инженери в областта на електрониката и механиката. От работещите 150 души, над 50 са инженери, като една част от тях са в производството, а останалите се занимават с развойна дейност. В момента се разработва нов анализатор в областта на инфрачервената спектроскопия. Това е един високотехнологичен продукт, плод на усилията на много хора и инвестиции през едно цяло десетилетие. С този проект се свързват имената на инженер Петков, инженер Арабаджиев и в последните години на инженер Мариан Стоянов. Моите колеги и аз се занимаваме с анализ на мляко чрез прилагането на инфрачервената технология, защото тя е технология, която разрешава да се прави всякакъв вид анализ и на твърди, и на прахообразни вещества. С ултразвуковата технология тя има ограничено приложение, но инфрачервената технология може да се каже, че на практика има неограничени хоризонти за анализ на химически вещества и по този начин ние се включваме в този сектор да улавяме, когато има замърсители в млякото. За бъдеще смятаме и близко бъдеще, когато утвърдим технологията и се чувстваме удобно вече с производството на уреда, съвсем сме отстранили всякакви начални спънки с нея, да преминем към анализ на вино с тази технология, защото лесно може да се адаптира уреда към работа с други течности. BULTEH-2000 финансира и лаборатория за производство на традиционни български стартерни култури за млечни продукти. В фирмата имаме две лаборатории. Едната лаборатория е физико-химична, а другата е за анализ на мляко. В тази лаборатория тестваме всички нови изделия на нашата фирма. В момента тестваме последното изделие, което е на последен стадий на разработка и е пред пилотна серия. Името му е Ekomilk Horizont. Всъщност това е един хибрид, който е съчетание от двете най-успешни изделия на фирмата, ултразвуковите млекоанализатори Ekomilk и анализатора на соматични клетки Ekomilk Scan. Този анализатор е напълно автоматизиран и освен това към него сме разработили и приложения, клауд-базирани приложения. Имаме и приложения за смартфон и за таблети.
BULTEH-2000 притежава разработени и въведени системи за управление на качеството и безопасността на храните, отговарящи на стандартите ISO 9001-2008 и ISO 22000-2005. На 8 декември 2015 година на специална церемония инженер Младен Стоянов, управител на BULTEH-2000, получава от президента на България Росен Плевнелиев наградата в област иновативни технологии в традиционни сектори. В момента разчитам на същия екип, с който тръгнахме в началото. Те са основни работещи инженери, моите съдружници. Всички сме от ДЗО. И в последствие привлякохме и други наши колеги. За съжаление обаче повечето на нашата възраст. Има хора с уми и с способности, които, виждайки, че ние откликваме и че ние се интересуваме от, и подкрепяме добри идеи, идват сами при нас. Така че мисля, че просто ще продължим да се развиваме и да работим тук в тази държава успешно. Иновация, дълновидност, знания, професионализъм, смелост, упоритост и много труд. BULTEH-2000 ООД. Световният лидер, производител на ултразвукови млекоанализатори BULTEH-2000 ООД, град Стара Загора, България.